Здравейте! Относно четенето и телекомуникационните компании, относно филми, музика, сличи, свидетел са на първо място по качеството на звук. Ще ви кажа защо е истина това нещо, защото на второ място са Viva.com. За жалост А1 падат винаги с качеството на звука и с чуването, защото така се е случило. Поради какви причини? Със сигурност не знам аз причината, защото и четвърти мобилен оператор така не успяха да направят и да задържат карта. Тя е запазена исторически, естествено. Периода 2015, образно казано, 2020 година. Пете и фамилии, да не забравяме все пак по този начин. Допълнителната страна, която бих допълнил, шумометърна вълна, която отразява и повишава нечистотиите на Софиянск, където все още ви сте по различен начин изградени имунната система. И достатъчно, че е нормално, но аз като телекомуникационна компания, международните са много по принцип каналите ми, нещо като едно, то е повече международно, но това не е най-важно, важно е качеството на чистотата тук в София, пък и продължението относно да ми изтерете 5 телекомуникационни компании на мозъка ми, на батериите горе, сличиците буклука или най-вече кабеларките от малките фирми, които сте големи специалисти от IT сектора, имате информационни технологии. Та за 7 години ви първи клас, 92 година, то не е важно да имаш финансови средства. Вие правец не сте обичали, камо ли печатаща машина, камо ли някакъв шах, не се среди човече. Някакви елементарни, такива прости, скучни игри, което е доста неудобно. Неудобно на хората, които имат един интелектуален, монотонен, скучен, много скучен, досаден шумометрен, гнусен с слюнките в устата, спрямо да минявате киселини в мозъка ми. Не се преснявате, аз се помпя с козметика, пък и се опитвам да си променя визията. Човек си експериментира по някакъв начин, но плаващо, като трябва да има поне 12, 24, 48 часа някаква разлика, по принцип. То става по този начин, по който го коментирам и това. Благодаря за вниманието. Относно корпоративната сигурност за менеджмента, това е достатъчно и нормално.